Вася, какво правиш, бе, брат? Нещо се усмихна, 2 дена. Мълча. Чекай да седнем нека да снимам. Какви са тия аванси, бе? Чекай да се завъртим отсам, че слънцето иначе. Какво? Викаш? Че ми се дигна малко, че ми се дигна. Да се бех увиснал нос. Мацака е голем кадърния, да знаеш. На Жоро, че му каме ли на къв воблер? Не. Добре. А на Симето може, не? Симето може. Шо вози Габи, да? Само разхлаби аванса, че тия по-трудно тако минават неща. Дано да е едливо. Това ще го видим. О! Ела! Ела, страх ни е! Че да видим. Ай, мехури пуска! Штуката пуска ли мехури, бе? Да, бе, да. Виж, че съм се изправил. Абе, чадъра не събрах. Че е то чадър да го съберем. Къде иде? Маленко! 10 кила. Да. Къде е фанът? Къде? Вземи те. За опашката. За опашката е, бе! За газа, за газа! Ма аз нали правим клипе? Че не се... Вземи го ти, че аз не скивам. Ей! Еба ти касака! Той е касак! Ама ела ти покан воблера, бе! Ела да видиш воблер, бе! Ела, толстолопа на спро! Толстолопа на спро! 5 метра. 5 точно. Откачи, че да не спукат. Ле, това на кантар, брат. За перката! Майсторски! За перката майсторски! Ела мини, отзад има голем! Даже се откачи! Откачи се даже сам! Ние не го е пипане, врачи от събаля. Ние си излизахме. Тия тука как ги, колко кила ги кръщават? Не знам, Гуджо ги кръща тия. Гуджо, късите и дебелите колко са, бе? Иде. Ние сме с такива. Ма това е плувка за такова, бе, за сон, бе. Къде го намерихте и вие такива? Нали ти ги купувам аз, бе? Абе, може ли гледай, вие жесте да говорите с скепа? Абе, държим... Той се откачи тука, бе. Да, беше тук. Те тук беше закачен, тук за опашка. Държим да се обадиш на този човек с телефон. Той е къс от тия 20 кила къс. 20 кила, няма.
Красавец. Ама го дебело бе. Гони го бе. Дигни го. Гледай с по-голяма глава бе. Да бе. Тук си дебел. Да го вържи бе. Има бе. Имаш. Да. И до 700 оборота. Надолу не. 650 Иво трябва. 650 много друг. Много друг. Ама Иво го кара неговия на толкова. Славе, че звъннеш ли на твоя човек да му кажеш там за дед говори по телефона и нещо му каза. Погледни, един път тук се закачил, после се откачи и се закача тук. Видиш ли? Славе! Здраве ми, куро. Абсолютно. Само мой да излизам. Абсолютно. Погледни кукав му тумбак. Това верно е дебел много. 10 кила е нагоре. Те гледам къде да бидеш. Славе! Звъни му на този човек, му каже, дето много добре съм възприемал. Не знам с кой говори. За кое? Нали много добре съм възприемал да не ловим нищо. Нали си мълчил? Звънни му. Ти как се объркава, бе? Абе, Гуджи, то сигурно на 15 кила, бе. От твоите. 5 метра. 5. Ма това томахавката ми го е боядисвал. ЦРХ. Ние от другата страна. Ай, спираме клиповете. Че в новините в бити вишите такова, защото при Бареков не искам да те пускам. Кой да звънне, бе? Аз говорих с жена ми. Аз мислех някой общ приятел.